казвам се Катерина Ташева и всички ме наричат госпожа Череша, детски фотограф съм. Аз не живея тук, по-скоро това е моята работилничка, в която аз работя, измислям и правя неща с ръцете си главно. И това е мястото, където бягам от реалността. Балконите могат да се използват за много неща, но и за простиране на дрехи. Да посрещаш балкон турист е доста интересно, защото ти имаш само името на човека, който ще дойде, но то не е свързано с нищо. Очакваш образ, очакваш какъв характер ще дойде и всъщност е много интересно и забавно. Една моя съученичка, с която сме учили от 1 до 8 клас и тя ми каза, че е страхотно, че ме вижда и че седнахме и си говорихме 2 часа. Страхотно беше. Най-любимия ми балкон турист беше едно момче, което направи изненада на своята приятелка, която не знаеше къде отива. Беше подготвил цветя и обяд за нея. Ами, че разбира се, че ще направим нещо с този балкон още. Какво ще мога да направя с този балкон? Ами, само ми дайте, може би, един ден и вече ще бъде променен, тъй като работата ми е свързана с дизайнерство и веднага бих се обърнала към IKEA, разбира се, за нови идеи. Много ми харесва идеята да променя още нещо, да сложа още нещо, така че един ден и ще го променя.